Удареността слата. Стой така. Има? Имам. Всичко е настройка да е, ама... Так железо. Камика гаден да е. Ей го на... Деус. Колега, може ли Деуса да... С малката пита се озоря, бе. А? Виж го проби. Ма не през камика, бе, не. Това на кое? Моето. А? Я си намери тук е чисто място. С Деус. Тук някъде си намери чисто място. Ма има ли начин да го направиш да чуваме и ние? Не, Само с слушалките, затова. Легко. Ти вся ми го послушай. Дай му арата на него. Настрой го пак, яви се. Добре. Не мога. А, стига, това не му бъде стига. Значи с железото тогава те няма да се справиш. С прайма без камика. Тук трябва да пърне в експертните настройки да настройки. Май трябва да са... Да. Трябва в дистанционна... Ама ти няма ли дистанционно? Това няма да не мога да пръкне в експертните. Знам. Не мога да влезеш Знам, в по-малко опции има през слушалките. Да. Нали? Да. И за това се очудя, защото с такива апарати сме правили тестове. Да. Една шипа пирон изтърсиме на тази драхма и той си чу драхмата. Махам драхмата и пироните няма никой. Той през слушалките не мога да настроя. Знам, че няма настройки, имам някакви елементарни настройки през слушалките. Човека представител, там ще го помня. На тази драхма се проваля една шипа пирони. И дело се чу драхмата. Никой друг апарат не може да чуе. Дай фишер равин през камика на общ режим. Айде! Я ти, на как мога. Аз не мога да настроя. Дай пускай ти си работил. Аз става голяма, кино няма начин да бъдеш. На общ режим да видим дали ще отсече, ще му иде номера голям. Да, настрой го там. На общ режим трябва да се. То това не мога. Значи общо режим трябва да не има дискриминация. Трябва да е без Да. Точно. За без дискриминация. Ами той ще пищи постоянно. Не пиши. Не. Да. Дай се, бе. 76, 72, 76. Не бари. Не бари нищо. Това е тона. На 2 тона го направи. На 2 тона по-добре работи. Стой така. 2 тона. Хайде. Настрой го, че избега малко. Я го грундири тук на камък. Я мятай сега да... Поводът не работи, това виж какво... Много прътно. Антената му е голяма, оттам му идва проблема. Антената му е голяма. Що слагат такива големи антени, не им е ясно.
Това според мен има сигнал. Ама има ли отдолу нещо? Има, ма няма пипаш нищо. Два тона. Така. Я махни железата, ти работиш на всички метали. Махни железата. Дай на Не. дискриминация само включи. Ти така, желязо ти не може да разбереш. Хайде сега дай. Ама тестовете са други, бе, човек. Трябва под правето после да сложим и шайба, да видим шайбата как ще дава. Защото той може да фаща монетата. Така, нали не си пипал дискриминация? На колко е? 1, 2, 3? На нула. Айде, дай. Дай напред малко питата. Дигни малко. Стой така. Айде, дай сега. Моторът не работи, бе. Моторът се побърква. Сега. Това не е апарат за 2 лидери. Няма значение за колко е лева. Това е апарат за 600 лева. И аз ми пак долу, С камика? Да. Ходето... Къде го дадаха? Няма. Даже не си прави трудове. Помагаш? Значи това ще ти го даде за... А на това даде ли му? Това е Те ясно. много са му блокирали железата за 25. Пропускам много. Някакво крайбуница. Абрем да такова. Хайде.